част от Friends of the Earth International, една от най-големите така, организации за защита на околната среда, изцяло гражданска формация в Източна Европа и въобще в цяла Европа, с изключително много проекти, част от които наблягат именно на идеята за това как да спрем да образуваме отпадъци, нулеви отпадъци, за да живеем на едно наистина чисто място. Обществен център за околна среда и устойчиво развитие Еко Варна, които са партньори в тази програма и са най-голямата екологична организация в Североизточна България, която обединява под един покрив активисти именно в насока околна среда, права, граждански права и демокрация, тъй като след малко ще разберете колко важно е да упражняваме своето право на избор. И ЗЕРА, които в случая представлявам аз, това е юридическото название на идеята за нулеви отпадъци, тъй като след като родител започнах постъпките на това да спра буквално кранчето на еднократната пластмаса, стана ясно, че е необходимо да има някакво лице, нещо, което да ми позволи да мога да помагам на други родители като мен. Не на последно място, мисията, за която ще ви разкажем днес, спечели златно отличие в международния конкурс Beyond Plastics в категория най-добра инициатива в образованието. В този конкурс участваха 85 състезатели от 5 континента, като журито беше впечатлено от уникалния казус за еднократните чаши в българските детски градини, както и за решенията, които могат да създадат огромни ползи, преди всичко за съзнанието на едно ново поколение деца, а ние искаме да ги отгледаме като отговорни граждани, които разбират последствията от дори най-малките на пръв поглед действия. Днес ще си поговорим за проблемите и за целите, и най-вече за едни митове и легенди за пластмасата за еднократна употреба, които буквално като совалка, така, ако мога да си изразя, накараха този материал да се използва повсеместно и преди всичко митовете, които накараха хората да повярват, че е много здравословно и че можем да разчитаме на еднократната пластмаса като едно хигиенично решение за консумация на храни и напитки. Разбира се, след това ще си поговорим конкретно какво можем да направим в нашата детска градина, така че да осигурим на нашето детенце здраве и добро образование. Кои са проблемите и кои са решенията, които срещате, когато става дума за пиене на вода в детската градина? Изводи и препоръки и разбира се, ще оставим предостатъчно време, ще се постарая за дискусия и за вашите въпроси към нас. И така, какъв е проблемът? Че в България има над 1800 детски градини, в тях над 224 000 деца на възраст между 3 и 7 години. Това са фундаменталните години в развитието на децата, когато те завинаги заучават норми на поведение и ги носят със себе си през целия си живот. Заради непрекъснатото изхвърляне на пластмаса по 5 чашки средно на ден за всяко детенце, общият отпадък, който само децата между 3 и 7 години годишна възраст генерират в рамките на един ден, е с 1 милион еднократни чашки. Пластмасови, разбира се. Ако ги подредим една за друга, те ще обиколят половината земен екватор. Тоест, представете си, година след година, с такова едно натрупване, какви са огромни екологичните щети, които децата неволно и несъзнателно нанасят, вярвайки, че правят нещо здравословно. Екстремен случай на консуматорско поведение и факт, че не е хигиенично, за което ще поговорим след малко. Заради този екстремен случай на потребление в детските градини,
Когато една чашка се изхвърля само за няколко секунди, това превръща еднократната чаша в абсолютен рекордьор по кратка употреба. Затова я превръщаме в символ на консуматорското общество. И сами разбирате, че искаме да изкараме този символ на консуматорското общество от детските ръчички. И мисия «Аз избирам чашата за многократна употреба» е мисия, която е насочена преди всичко към детското съзнание. Не само към екологичните вреди, а върху това да се научим да накараме тези деца да бъдат грижовни и да уважават ресурсите и да правят връзка между своите действия, резултатите и последствията. Смятам, че всички сме на едно мнение – децата да израснат с обич и грижа, а това ще се случи, когато направим една малка стъпка. И тази малка стъпка е да въведем чаша и продукти въобще за многократна употреба. Неща, които не се изхвърлят. И затова целта ни е много ясна. И на днешната ни среща. Какво можем да направим, за да опазим едновременно строгите хигиенни изисквания в пълно уважение към здравето на децата и в същото време да се погрижим за тяхното здраве в дългосрочен план и за тяхното образование. Сега ще кажа няколко думи за проекта и целта на това е да знаете, че проектът се работи много отдавна и че ако вие сте хора, които наистина изпитват нуждата да повдигнат въпроса, ако вие сте хора, които са искрено възмутени от това, че в детската градина се изхвърлят непрекъснато води, чаши за вода след всяка глътка на детето, то това е момента да разберете, че не сте единствени, напротив, работим по този въпрос и много родители мислят като вас. От 2016 година, когато по-сериозно навлезе темата в медиите и въобще в обществото, времето, когато стана ясно, че еднократната чаша се е превърнала в масово явление за пиене на вода в детската градина. Както виждате, ето тук на едната снимка е Жени. Виждате какво започват да правят много родители. Започват да внасят декларации към директора, както и писма към регионалните здравни инспекции, когато разбират, че еднократните чаши едва ли не се препоръчват като много хигиенична норма за пиене на вода в детската градина. Не желаем по нормативен ред да се налага на децата ни да бъдат безотговорни към околната среда. След това аз лично като родител, който разбра, че и на моето дете се налага да изхвърля пластмасови чаши и усещайки, че в обществото вече има такава енергия, осмелих се и аз да повдигна темата на по-широк форум на една така родителска среща в детската градина и родителите, за мое щастие, решихме да проучим варианти и виждате на снимката какво се роди от идеята. Това са чаши от инокс, така наречената алпака. Всяко детенце има своя собствена чашка с различна картинка и пие само единствено от нея. След това започнахме много сериозно да говорим в обществото за това, че има алтернатива. След като има, нека да кажем, нека да се знае и нека повече родители да тръгнат по този път. И не само родители, за да можем да подкрепим още повече мисията за образованието и за здравето на нашите деца, предприехме още един специален проект, така дизайнът на хората се казва в превод. Амбицията ни, заедно с екипът за Земята, беше именно да съберем абсолютно всички гледни точки на една маса, буквално. Поканихме регионални здравни инспектори, други представители на Министерство на здравеопазването, представителите на Министерство на околна среда и водите също бяха поканени, учители, директори, родители, медицински работници.
всички хора, които трябва да кажат своята гледна точка, да изразят. И тези срещи бяха не само информативни, за да ги запознаем с проблема, а, както виждате, създадохме кръжоци или работилници, на които с подръчни материали всяка една страна каза своето мнение за това как да изглежда детския кът за пиене на вода, от какви чашки да се пие, как да бъдат разположени, от какъв материал да бъдат, така че да бъде удобно, да бъде красиво, хигиенично, екологично и не на последно място икономично, да спестява средства. Виждате и снимки от Бургас, Варна и София, където проведохме тези семинари и виждате, сега ви забележете само рисунката, след малко ще видите и прототипи, които са изработени именно на основата на препоръките, които събрахме на едно място. Всички гледни точки. Преди да продължим нататък, нека да поговорим и да, така да разбием няколко мита, които се налагат в последната година особено агресивно и са свързани с хигиената и пластмасата. Има ли пластмасова хигиена всъщност? И искаме да зададем риторичния въпрос, има ли връзка между еднократната употреба и хигиената? Виждате едни красиви чаши в много детски градини, те се подреждат именно по този начин на една табла, защото чашките, когато са в стек, прилепват една за друга и дечицата, за да изпият една глътка вода, посягайки към един стек, много често взимат по две, по три чашки, без да искат, просто защото те са слепени. Много красиво изглеждат, подредени, дали са хигиенични, не знам, но това, което виждаме отдолу, съвсем не е. Първият мит. Еднократните пластмасови посуди са стерилни. Може би това е дълбоката причина много здравни инспектори, въобще представители така, на медицинските среди, да препоръчват така еднократната пластмаса. Много е важно да знаете, че в тези среди се говори за революция, нали, в медицината, свързана с еднократните пластмаси. И виждате на снимката, може би най-често срещания пример, еднократната спринцовка. Трябва да знаете, че в света на пластмасите има два различни класа. Единият клас пластмаси са за санитарно-хигиенни нужди. Съвсем друг клас пластмаси са тези, свързани с консумация на храни и напитки. Когато говорим за медицински пластмаси, там говорим първо за различен вид на материала. Говорим за специални повърхности, които имат антибактериални свойства. Освен това е много интересен факта, че всяка една медицинска, всеки един медицински консуматив, който се предлага като стерилен, има специална индикация за стерилност и той наистина се стерилизира по различни технологии, включително с различни видове радиация, преди да бъде опакован и да бъде издаден със съответния сертификат, със съответния срок на годност, включително с точна индикация за степента на стерилност. И за това си има степени. Така че пластмасите, които купувате под формата на чиники, вилици, лъжици, чаши, те не попадат в този сегмент. Дори цените са много различни. Сещате се сами колко по-скъпа е стерилната пластмаса от обикновената, предназначена за храни и напитки. Вторият голям мит може би е по-добре да изхвърлим, отколкото да измием. Първо на първо, преди и след или и по време на пандемия или без нея, винаги има регулации. За да може един цех, едно заведение, една детска градина да предлагат храна или напитка, те получават едни специални разрешителни. Налице са ХАСЕП системи, които включват цялостна политика за вътрешна регулация, за контрол, да няма кръстосване на чисти и мръсни пътеки,
хигиена на всички повърхности. Това е задължително. Тоест, за многократната посуда можете да бъдете абсолютно спокойни. Освен това, според официалните изисквания на Българската агенция по безопасност на храните, необходимата температура, през която трябва да мине един съд за многократна употреба, е 63 градуса и половина по Целзий. Това означава, че една миялна машина, която измива или изплаква поне на висок температурен режим в рамките на около 70 градуса, напълно отговаря на изискванията. И доказано е, че над тази равна или по-висока от тази температура убива абсолютно всички патогени. Освен това, Световната здравна организация препоръчва измиване с сапун и вода, защото сапунът разбива и унищожава липидния слой на вируса и го прави абсолютно нежизнеспособен, неспособен да зарази човек. Късата верига на изпълнение също е другата причина, която разбива мит номер две. Защото какъв е нашият страх да седнем и да се нахраним с една метална вилица, при положение, че само двама или трима души отговарят за измиването и пътят, който тази вилица преминава, е няколко метра от масата до миялната машина. А сега си представете пътя, през който минава една вилица, чаша или пък чиния за еднократна употреба от петролния кладенец на другия край на света, през пластмасов гранулат, който минава по въздушен, по воден транспорт, ако щете, през колко много ръце, колко много дистрибуторски вериги са включени, така че как се сравняват двете неща? Сами виждате, че никой няма правото да каже, че една еднократна чаша или лъжица е по-чиста от измитата вече. Третият голям мит – пластмасата е по-чиста, защото не е ползвана. Винаги се смея, когато чуя нещо такова, защото освен с детски градини се занимавам доста активно и със събития, аз и колегите. Знам, че всеки от вас е виждал така високите стекове от еднократни чаши, които стоят до наливната бира. Знаете за бармана, който пипа пари, пипа себе си, след това чашата. Знаете как тези чаши се пипат по ръба и честно казано няма гаранция мръсни ръце. И да предположим, че пластмасата е чиста, не знам, защото тя е била пипана преди да стигне до вас. Намерих над 12 милиона статии и видеа на тема как да си вземем торбичка от магазина, от тези еднократните, за да си сложим плодовете и зеленчуците, без да си наплюнчим пръста. Тоест, сами разбирате, че няма как да разчитаме или да кажем, че многократната употреба не е хигиенична, а по-хигиенична е еднократната. Това е абсолютен мит. Мит номер 4. Когато използваме пластмаса, ще предотвратим заразяване с COVID-19. Това е изцяло в контекста на истерията, която настъпи по хигиената, анти-COVID мерките, маските, дезинфекцията на всички повърхности, нашите уважения към всичко това, но нека да погледнем фактите. Те казват следното. Вирусът може да се задържи до няколко дни и неговата жизнеспособност зависи от условията, от топлина, светлина, влага. Но когато вирусът е поставен под еднакви условия върху различни повърхности, виждате как влияе повърхността върху живота на вируса. Най-дълъг е живота на вируса върху пластмаса. Малко по-кратък е върху неръждаема стомана. Още по-кратък до 20-40 часа е върху хартия и върху мед. А най-дълго се задържа във въздуха. Мит номер 5. Препоръчва се употреба на еднократни съдове. Факт е,
че много от нас станахме свидетели на това как еднократния съд буквално навлезе изведнъж и в заведения, които доскоро употребяваха нормална посуда от керамика и метал. Свидетели сме и чуваме как в някои детски градини това се препоръчва. Не е вярно. Световната здравна организация, която обяви пандемията и която непрекъснато поддържа най-релевантната информация в своите мрежи и която има специален канал за разбиване на митове, не препоръчва специално да има употреба на еднократни съдове. Нищо подобно. Трябва да се спазват всички хигиенни норми, такива каквито са били до момента. Единственото ново нещо, това е общуването на хората и да не се събират на едно място, да не бъдат в пряк контакт. Мит номер 6. Добре, да кажем, Световната здравна организация не препоръчва, но експертите така мислят. Напротив, те не мислят така и за да ви убедим, сме ви представили, това е така събитие, което над 152 водещи учени, вирусолози, епидемиолози, здравни експерти от 18 държави излъчиха една обща декларация веднага след старта на пандемията, в която единодушно заявяват, че няма абсолютно никакви научни данни и факти, въз основа на които здравен експерт може да си позволи да препоръчва еднократен съд. Необходимо е да се спазват, повтарям, хигиенните мерки такива, каквито са били и преди пандемията. По отношение на хигиенизация на многократните съдове. И не на последно място, ако все още вярва някой, че пластмасата е хигиенична, нека да погледнем в по-дългосрочен план. Тъжните факти са, че в над 80% от всички проби на сол навсякъде по света се откриват микропластмаси. В 95% от всички тествани хора се откриват следи от микропластмаси или в тъканите, или в кръвта. И ние знаем, че пластмасата може да стигне до нашите тела чрез храната, чрез почвата, чрез въздуха, по много начини и не само под формата на микропластмаса, като механично замърсяване, а и като химично замърсяване, защото пластмасата излъчва над 12 000 различни синтетични химикали, които причиняват множество вреди, които не можем да наречем хигиенични, а точно напротив, те са опасни за здравето и причиняват метаболитни проблеми, онкологични заболявания, виждате сами. И така, от тук нататък, влизайки в много конкретика за детската градина, стъпваме и се обединяваме около общите ценности, че здравето е важно за всички нас. Връзката между здравето и еднократната пластмаса по-скоро е обратно пропорционална, особено когато погледнем в дългосрочен план. Какво става с всичко, което изхвърлим зад себе си и за това, че няма здрави хора на болна планета. А отговорността за това ще прехвърлим на нашите деца. Какви са проблемите и решенията в детската градина? Първото и най-важно нещо, за да решим нашите проблеми, за да направим децата ни по-добри хора, е да бъдем активни участници. Рядко ще се случи да чакаме инициативата да започне от друго място, ако не от нас самите. И родителите в детската градина имат много роли. Имате възможност да бъдете част от обществения съвет или от настоятелството. Имате възможност като така ангажиран родител да повдигнете въпроса пред другите родителски съвети. Имате възможност да повдигнете темата вътре в групата, Facebook групата на вашата група дечица. Можете да се обърнете към спонсори, когато липсва финансиране. Можете да се превърнете в организатори на инициатива. Ето го първият проблем – еднократната чаша. Тя се изхвърля на буклука буквално след всяка глътка вода. Важно е да кажем, че
Здравословната норма за пиене на вода за децата в детската градина е средно около 800 мл на ден. Децата разпределят това в здравословно количество вода в между 5 до 10 порции. В калкулациите, които ще видите, сме смятали по-скоро средно 5 чашки на ден или 5 пъти пиене вода на ден, което е малко под нормата. Но тъй като знаем, че често дечицата не пият достатъчно вода в детската градина, искаме да бъдем максимално близо до реалните цифри. И така, нищо не се инвестира, работи се само с консуматив. Нали, чашите не са актив, те са консуматив в детската градина. Едно детенце употребява по 1200 бройки на година, а цената на това удоволствие в кавички е 25 лева за всяко дете на година. А най-страшното е, че детето научава нормално да изхвърлям. Просто пия за една секунда и хвърлям. Това е много здравословно. Това е много хигиенично, ще си помисли нашето дете. Какво е решението на този проблем? Това е наредба номер 3. Тук се крие разковничето, откъдето тръгнахме, проучвайки всички наредби, които касаят здравето на децата. Това, което казва наредба номер 3 за здравните изисквания към детските градини, е, че разпространението на заразни заболявания в детската градина се предотвратява чрез 8-ма точка, четем, използване на индивидуални кърпи за ръце и чаши за вода за всяко дете. Това означава, си казахме първо, чашка за всяко дете. За да проверим тези факти, специално поръчахме професионален юридически анализ, който се разпрострява в над 60 страници анализ, който включи в себе си всички нормативни рамки, свързани с здравето на децата, техните права и достъпа им до качествено образование. Резултатите са потвърдиха това, което се вижда и от самата наредба. Чашката трябва да бъде индивидуална, а не еднократна. Останалата посуда, така наречената обща сервизна посуда, която няма индивидуален символ и не е като лична за всяко едно детенце, е обща, тя подлежи на хигиенизация след всяка употреба. Това е описано в отделна точка, именно точка 7. Какво правим, когато се препоръчват еднократни чаши? Имали сме досега стотици запитвания какво да правим от родители, които разбират, че едва ли не еднократните чаши се налагат от регионални здравни инспектори на директорите. Какво се случва? Това се казва, то се споменава, то се препоръчва и никога не остава писмена следа. Нашият отговор на тази ситуация беше ревностно да търсим и да получаваме писмени предписания. Не сме получили нито едно такова и цитирайки изводите от нашия професионален юридически анализ, за близо 2 години успяхме значително да пресечем броя на подобни оплаквания и с огромно съжаление трябва да отбележим, че през последната година тези оплаквания отново започнаха да растат. Точно във връзка с пандемията. Защо казваме, че тези препоръки са нерегламентирани? Нерегламентирани са от една страна, защото наредба номер 3 говори за индивидуални, а не за еднократни. Факт е, че имате право, детската градина има право да използва и еднократни чаши. Но бъдете готови, скъпи родители, за един огромен скрит разход. Всички знаем, че освен на разхода като консуматив, еднократната чаша образува огромни обеми от нерециклируем, подчертавам, пластмасов отпадък. Този пластмасов отпадък или не подлежи, технологически не може да бъде рециклиран, или пък може, но за да бъде рециклиран, цената ще надвиши до 3 пъти производството на нова пластмаса. Поради тази причина, изхвърления отпадък не може да се върне обратно в кръгова икономика, не може да се рециклира, да се върне отново в употреба и
цената в следващите години за генериране на такъв отпадък много рядко ще се вдигне. Какво означава това за вас? Ако детската градина има делегиран бюджет и този бюджет трябва да отдели огромни суми за консумативи и след това още толкова сума за администриране и за изхвърляне на отпадъка, голям поток от средства от децата. Децата ще бъдат лишени в полза на компании за обработка и депониране на отпадъци. Решението, другото решение, освен да повдигнете въпроса във вашата детска градина, е да поговорите с нас. А за това сме тук, за да чуем вашия глас, да можем да помогнем, като се включим официално в разговорите във вашата общност, като изпратим информационни материали. Можете да разчитате на нашата подкрепа като граждани с граждани. Това е идеята на гражданската организация. Да си помагаме взаимно. А ето как изглежда и решението за индивидуална чаша. Всяка чашка със собствена картинка. Всяка група деца може да има картинки в отделна тема. Да кажем, едната да бъде наука и изкуство, едната да бъде с природа, другата да бъде за животните. Много и различни са вариантите, но водещото е, че тук имаме една еднократна инвестиция, тя варира между 10 и 12 лева за една чаша и оттам нататък измиването на за една година за едно детенце е под 5 лева. Тоест сами виждате, че 5 пъти пада разхода за хигиенизация. При 100% спазени хигиенни изисквания, при 100% здравословна среда за децата и нулев, подчертавам, отпадък и нулев отлив на средства от делегираните бюджети на детската градина, които ще останат вътре във вашата общност за нуждите на вашите и на нашите деца. Какво ще правим с многократната чаша? Тук сме отсветили в оранжево темата. Защо? В много детски градини се пие вода в шоли, които нямат индивидуална картинка. И тези чашки, какво се случва? Детенцето отпива една глътка вода и хвърля чиста метална чаша в една огромна кофа с мръсни, така наречени чаши. След това един помощник учител трябва да вземе тези чаши и да ги измие. Често пъти това става на ръка, защото детската градина няма ресурса да закупи както миялни машини, така и стерилизатори. А тези чаши подлежат на стерилизация. Измива се всичкото това огромно количество на ръка, зарежда се в един стерилизатор, като старите стерилизатори работят по 2 часа на температурен режим между 160 до 180 градуса Целзий. Всичко това поглъща толкова много енергия и труд, че това именно, тази именно ситуация е причината през последните 10 години масово в детските градини да се появят еднократните чаши. Виждате как цената за хигиенизация е колкото цената да се хвърлят еднократни, но поне детската градина спестява огромен труд и непрекъснат чешооборот. А така или иначе, в детските градини липсват достатъчно учители, те са и без това претоварени, и така че това е причината. А и децата не пият достатъчно вода. Многократна чаша, когато се използва еднократно и се измива в съдомиална машина. Интересно е, че през последните, може би, 2 години сериозен опит се направи, или поне такава е нашата информация, от София, предимно, София област, с излизане от употреба, с остаряване и пълна амортизация на старите стерилизатори. Много директори така помолиха за разрешение в детските градини да се ползват миални машини, съдомиални машини, които развиват 70 градуса на измиване и изплакване, с което покриват абсолютно всички хигиенни изисквания на Българска агенция по безопасност на храните, и децата работят с абсолютно хигиенизирани съдове, точно с такива, с каквито се работи и така се консумират храни и напитки в
въобще в заведенията за хранене. На някои места, да, това се получи, или поне такава е нашата информация, като в този случай трудът е доста по-малко, цената пада с около 20% за измиване. Но отново имаме огромен поток от чаши и отново има една такава неприятна тенденция. Колкото по-често децата пият вода, толкова право пропорционално се качват режийните разходи на детската градина. Вие знаете добре, че токът става по-скъп година след година. Знаете колко е важно децата да пият много вода, спонтанно, когато изпитат жажда, а не по команда. И стремежът на детската градина да държи тези разходи под контрол, което е напълно разбираемо и логично, и стремежа на родителите децата им да пият повече вода, са в конфликт. Това не трябва да се получава. Добре е децата да пият спонтанно много вода, неограничено, и това по никакъв начин да не компрометира нито хигиената, нито здравето, нито бюджета на детската градина. Затова говорим за индивидуална чаша като най-доброто решение. Ето го и него. Многократна чаша, тя се ползва много пъти през деня, защото е личната чаша, един вид на детенцето. Тя се зачислява, когато детенцето започне, така, постъпи в детската градина, докато завърши. Тоест, 4 години детенцето си ползва само единствено неговата чашка за вода и я слага на едно единствено място. Тук също един път се инвестира. Чашата не е консуматив, тя е дълготраен материален актив, тя е здрава, не може да се щупи, не може да се огъне и през огън да мине, и през най, как да кажа, агресивния режим на топлинен и всякакъв, това е актив. И оттам нататък за еднократна хигиенизация, заедно с останалата посуда веднъж на ден, по-малко от 5 лева, т.е. 5 пъти пада разхода за хигиенизация. И така един често срещан въпрос, как децата да пият вода на двора. Казват си, добре, нека да имаме чашки, нали, многократни, какво ще направим, когато излизат на двора между май и септември. Има решения, в много детски градини все още съществуват чешмички тип фонтан. Там, където тези чешми не функционират или няма, или са устарели, или пък са корозирали тръбите и няма средства да бъде разкопан двора, за да бъдат подменени, има други варианти. Това е наистина съвсем спонтанно, с едно бързо търсене. Ето, един пример най-вдясно на Витушка в София. Очевидно съществуват такива мобилни системи, които се прикрепяват към водопреносната мрежа и могат да осигурят вода на фонтанен принцип, така че децата да пият свободно, неограничено и без да употребяват каквито идеи консумативи и без да така натоварват бюджета на градината. Съществуват и други мобилни системи, като мивки, чешмички. Винаги може да се потърси вариант. Това са просто идеи, за да покажем, че има начин. Винаги има. За пиенето по график, както вече споменах, това е огромно организационно затруднение. Хубаво е децата да си имат своя чаша. И тук ще спомена, може би, една от най-добрите практики за здравословен живот и насърчаване на често пиене на вода. Наша чест е, че професор Йотова стана посланник на мисия «Аз избирам чашата за многократна употреба». И тя е така първото лице, което започва да работи с детски градини в България и въвежда пиенето на вода вътре в помещението за игра. Тоест водата да е близо до децата, за да могат те спонтанно, неограничено, през целия ден да могат да утолят своята жажда. Оттам знаем, че здравословните порции вода се разпределят в до 10 пиения на ден. Виждате вдясно една снимка, която е пример не от България, за съжаление, тъй като в общинските детски градини не се харесва идеята от медицинските лица и от директорите за чупливи чаши, въпреки че професор Йотова защитава идеята, че най-добрият материал, това е близкия до материала, от който децата пият вкъщи.
Тоест, хубаво да внушаваме тази идея за домашната среда, стъклото, порцеланът, но ако успеете да въведете това, би било също една много добра алтернатива. Виждате, ето, още един пример. Различни чашки, всяко дете има своя собствена, измиват се един път на ден. Децата са естествено привлечени от един красив, приветлив кът за пиене на вода и са щастливи и здрави. За съжаление, тук в дясно вариантът с бутилките беше официално отречен. Той работеше в няколко области на страната до момента, в който от Министерство на здравеопазването се забрани употребата на бутилки. Първо, защото трябва да има контрол върху качествата и състава на водата, която децата консумират. И второ, оказа се, че пиенето на вода от една и съща бутилка в продължение на няколко денонощия, без водата да се подменя и без бутилката да се хигиенизира, създава наистина така здравословни проблеми. Затова беше премахнато и чашата остана като основната и всъщност единствена алтернатива за пиене на вода. И да, върху всичко това се наслагва и пандемията и така наречената извънредна епидемиологична обстановка. Тук не на шега, с някои така от цитатите, които сме чували, страшно често се извършва хигиенизация с агресивни препарати, съсипахме си мебелите от почистване, казват всички, прибрахме играчките. Как да постъпим, нали? Как да въведем чашата за многократна употреба в тази затруднена обстановка, толкова много страх? Ето това е една прекрасна идея. Всъщност това е плода, така нареченият прототип, който създадохме в съдружие с За земята и Ателие Трион. Това все още е прототип. Изпълнението се оказа доста скъпо, но е красиво и то показва много начини, по които може да се подходи към това да спазим хигиенните изисквания и да превърнем пиенето на вода в нещо много приятно, естествено и по-здравословно. Всяка чашка си има свое собствено място, своя собствена картинка и мястото също означено с същата индивидуална картинка. Не може едно дете да пие и да си сложи чашата на различно място. Мястото е индивидуално, така както и чашата. Това е финалният прототип, до който стигнахме. Той е най-икономичен за изпълнение. Имаме детска градина, където е приложен. За съжаление, нямаме снимка от приложението, но това е удобно. Да има закачалка, чашката да има дръжка, да се закачи и всяко детенце да си ползва и да връща на място. А сега ще покажем няколко примера извън прототипа, как се реализира в различните детски градини, според различните пространства и желания, предпочитания и идеи, защото тази идея е жива и тя може да намери наистина много креативни проявления. Ето тук виждате една станция за вода, едни много усмихнати и щастливи деца. Детската градина реализира цялостна екологична програма. Тези чашки бяха въведени с един празник, на който се говореше за вредите от пластмасата, за това как трябва да сме отговорни към планетата. И по един естествен начин във всички групи децата изведнъж получиха станции за вода и замениха на досегашните практики с тази. Изключително доволни са всички. Друг пример, в който виждате как станцията за пиене на вода е вътре в стаята. Тя очевидно не е в мокрото помещение и тогава пък се е родила идея от здравният инспектор, който е отговарял за съответния район. Стигнали са до извода, че има риск от запрашаване, тъй като децата играят, бягат в стаята и са казали, добре, нека да измислим за някакво поставяне, което да бъде с капак, да бъде шкаф.
за да може, когато не се ползват чашките, да бъдат в едно компактно затворено пространство, каквото виждате и на снимката. Още два интересни примера. В ляво, може би най-креативният до момента подход, изцяло от родителите. Родителите получиха така наставления от медицинския персонал в детската градина, чашките да се разположат върху повърхност, която да е абсолютно гладка и да подлежи на всички видове дезинфекция. Това са и направили две дами, като едната интериорен дизайнер, дървото на живота, в което на всеки клон си има надпис с името на детето и със съответната картинка. Виждате, че тук тези чашки не са нито в мокрото помещение, нито в стаята за игра, те са в едно предверие, така че няма риск от запрашаване и тук няма и нужда да бъдат поставени в шкаф. В дясно пък друг интересен пример. Тук очевидно е в стаята за игра, но е в ниша. Не е непосредствено до мястото, където децата биха могли да вдигнат прах. Етажерките са разположени по-високо, по настояване на помощник учителите и на учителите. Очевидно, те дават вода, сипват им от кани, за да могат децата да утолят жажда. Виждате колко много различни варианти има. И ако трябва да обобщим, кои са най-добрите практики, казвам, не само на теория, на практика, за последните 3 години и половина, стъпвайки върху всичко, което ви разказахме в началото, върху обратната връзка, която получихме и от здравните инспектори, и от учителите, и от родителите, и от самите деца, казваме следното. Задължително е, ако имаме индивидуална чашка, тя да се използва само и единствено за вода. В нея не може да се слагат млека, чай, сок и въобще напитки, които по-скоро минават в категория храни. Само за вода. Те трябва да имат някакъв уникален символ. Подчертавам уникален. Често пъти в разговори с родители се казва, може ли 5 момченца да бъдат с картинка лъв или 3 момиченца си харесаха пеперуда. Категорични сме. Това компрометира програмата. Длъжни сме да изпълняваме наредба номер 3, такава каквато е индивидуален символ, различен за всяко едно дете. Да се хигиенизират минимум веднъж дневно, тогава, когато е удобно. Често пъти ни задават въпроси, добре, а обаче в 16 часа приключва смяната на помощник учителя, който е отговорен да остави целият реквизит чист. Това е въпрос, който ще зададете изцяло към вашия директор, към медицинската сестра, заедно в екип, напълно открито, за да може всички гледни точки да се включат и да се постигне най-доброто според вашите условия. Чашката трябва да се поставя на точно определено място, на едно и също място, и мястото трябва също да е обозначено с име и с символ, за да не се получи кръстосване. Добре е да се поставя така, че да не може от една чашка да капне капка вода върху друга чаша. От тук вариантите са много. Вие можете да направите шахматно разположение, каквото виждате на снимката. Или може всяка чашка да бъде в отделна етажерка, в отделна клетка, както видяхте в прототипа. Вариантите са такива. И шкаф, че при риск от запрашаване. Може да имате име и легенда. Извинявам се, така. И всъщност това са вариантите. Може и самата чашка да си има своя снимка. Резултатите до момента, виждате колко много деца в над 4500 в 70 детски градини, които всеки ден за наша радост растат, спестиха 8 милиона еднократни пластмасови чаши, което се равнява на 22 тона нерециклируем отпадък и 66 тона емисии въглеродни и забележете над 210 вече хиляди лева от ненужно изхвърлени на буклука средства. Но най-важното са неизмеримите резултати за това, че децата ще пораснат с ценностите на отговорност, грижа и нормалност. Такава, каквато искаме тя да бъде, такава, каквато ние я определяме. И си пожелавам
повече от нас да успеят да, така, да спечелят битката с еднократната пластмаса, с много красота, с опита, който можем да предадем и с нашата енергия и нашата подкрепа. Не забравяйте, че ние ви подкрепяме. Благодаря ви за вниманието и сега оставям отворена за въпроси. Здравейте отново. Имаме няколко въпроса. Първият е, какво всъщност трябва да се направи, че да въведем тези практики в нашите детски градини? Били, може би трябва да опишеш стъпка по стъпка, тъй като знаем, че повече от 70 детски градини с твоя помощ вече използват лични чашки за многократна употреба. Може би да, да разкажеш. Да, това е, може би, най-важният въпрос, откъде започваме. Винаги с идеята, най-добрият момент, това е родителската среща. Тогава, когато обикновено се повдига въпросът за липсата на финанси, тази година, учебна година, делегираните бюджети за детските градини са още по-свити по някаква причина. Това значи, че директорите са под още по-голямо напрежение и невъзможност да посрещнат дори режийни нужди и консумативи. Това е идеалният момент, в който можете да повдигнете темата, а другият момент е просто да дадете идеята във вашата група. Повечето, почти всички от моя опит имат Facebook групи или в някакви други социални мрежи, група на родителите от една група. Втори вариант е да се подходи директно чрез обществения съвет или настоятелството, да се разкаже, че има такава възможност, че тя може да спести изключително много средства на детската градина, което е основен аргумент пред директора, а също така и да повиши качеството на образование. Тоест, ние сме в една образователна институция, това преди всичко е детската градина и дава възможност за една екологична образователна програма. С тези три аргумента и с информацията за всичко, което има в мрежата, като снимки, като презентации, за което можете да разчитате на нас, можете спокойно да повдигнете темата и да започнете дискусията. Супер! Тук има един въпрос. Каква е практиката в чужбина? Има ли, няма ли такива чашки за еднократна, многократна употреба? Предполагам, че имаш много информация. Да, много. Толкова много. Заедно с тук колегите Данита Заричинова, тя беше особено замесена в проучването за това какви са практиките в другите държави. Ние лично не открихме детска градина, в която се изхвърлят пластмасови чаши. Чувала съм, че в една детска градина в Полша някой им беше казал, но в останалите страни няма, не съществува подобна практика. Това е, смело мога да кажа, типично местен феномен. Няма препоръка за употреба на еднократни съдове. Децата пият от чешми тип фонтан, пият от чашки, ако се сещате по-рано в презентацията, всяко дете си носи своя чашка от вкъщи, своята любима чашка, което пък още по-лесно прави интеграцията и преминаването на детето от домашна среда в градинска среда. Чашите много често са от порцелан и стъкло. Видяхте преди малко рисувано стъкло. Нали, честно казано, това с стерилизацията по 2 часа на 160 градуса също го няма в чуждестранните детски градини. Достатъчно да. Измиването в съдомиална машина. Добре, мислиш ли, че е възможно тази, защото доколкото разбирам от това, което ти разказа, тази стерилизация е прекалена? Граничи с условията в болница. Би ли могло да се направи нещо? Или... Да, може да се направи паралел, защото това си е чистокръвна, суха стерилизация по всичките и медицински дефиниции. И наистина, как да кажа, буквално в едно инфекциозно отделение на една болница се прилагат подобни практики за стерилизация. Има такова изискване за дезинфекция.
И, как да кажа, много зависи и от това какво пише и в още наредби, но съм го срещала наистина. Суха стерилизация и то най-безобидната по отношение на здраве, защото има много стерилизации и посредством радиация, те са токсични. Но се правят и те, но не и в детски градини, в никакъв случай. Как да кажа, чак прави се, дали е добре или зле, не мога да коментирам, мога само да кажа, че можем да постигнем здраве и с лична чаша, която минава през същият процес на хигиенизация и стерилизация, но веднъж на ден, защото е нашата чаша и не можем от сами от себе си да се заразим, дори да има някой болен около нас. Абсолютно. Тук има много интересно наблюдение в училищата в начален етап. Има подобен проблем с пластмасови лъжички за млечните продукти, кисело мляко, по проекта плод и мляко. Би било добре да се направи някаква подобна инициатива, за да се запознаят родителите и децата да си носят лъжички. Това е толкова лесно. Това е по-скоро наблюдение, коментар, но мисля, че е абсолютно в нашата тема. Абсолютно съм съгласна. Знам по програма мляко, по програма училищен плод, дори как ябълки пристигат опаковани в индивидуални пластмасови опаковки. Наистина има го. Ужасно е, че се случва и е много безмислено. И няма обосновка свързана с хигиената, но много са проблемите, много са фронтовете и да, всеки да избере един проблем и да започне работа по него. Това е, което мога да кажа. Огромни, много места са. Да, много пробойни. Човек трябва да се фокусира. Да. Тук има едно много интересно наблюдение. Доколкото знам, ако са прибрани в някаква кутия, трябва да се стерилизират веднъж дневно. Нали е така? Да, когато е лична чаша. Когато е личната индивидуална чаша за пиене на само на вода. Да. Тогава може да е в шкаф, може и да е на тежерка. Може да е обърната наопак и върху табла и върху някаква чиста кърпа или бархет, подготвена от съответно човека, който отговаря за хигиената в детската градина. Може да е закачено на закачалка също. Много са вариантите на разполагане. И всичките препоръки, да, следвайте тези препоръки, няма да сбъркате. Тук има един коментар с молба за съвет. Дамата казва, аз предложих на директорката, на учителките и на родителите. Директорката и родителите са 100% за, но учителките не искат и намират какви ли неоправдания. Включително и кой и кога ще мие тези чаши. Помощник възпитателката си тръгва в 16:00 и това явно и няма кой да пусне сетомиялната. Бих се радвала да чуя мнения как ги мият и кога в другите градини. Това ти каза за тези случаи по време на презентацията. Този въпрос съм го срещала не веднъж и два пъти, смея да кажа. Да. Голям е проблема с това, че в 16 часа свършва смяна на човека, който отговаря за хигиената и се стига до моменти, в който децата, примерно, не ходят до туалетна, защото туалетната е измита, или не пият вода, защото чашите са измити, или вече са в съдомиялната или в стерилизатора. Общо взето, следобедната закуска, която се поднася в 16 часа и когато цялата сервизна посуда се събира и се измива, и оттам нататък се счита, че децата нищо не трябва да консумират и нямат метаболитни необходимости. Те имат, това е проблем на ресурса. Това, което аз мога да кажа е, че когато се въведе чаша за многократна употреба и тя е индивидуална, сме изчислявали, че тя спестява толкова средства, че е достатъчно да се наеме още един служител в детската градина, който да помага на децата и да им помага да се занимава с тях, да прекара качествено време с тях, включително да обслужи
техните хигиенни нужди. Ако това означава да приберем 30 чашки, да натиснем на копче, това не е невъзможно. Абсолютно. Абсолютно е така. Също бих искала да спомена, тъй като тази година излезе атласа на пластмасата. Един много интересен факт, че хората, които пият вода от пластмасови бутилки, пластмасови, нали, съответно чаши и така, в техните тела се намират повече пластмасови микрочастици, което в контекста на нашата кампания е много важно да го имаме предвид, тази здравната гледна точка. И също така, че всяка седмица хората приемат размерите на една кредитна карта пластмаса, заедно с храната и водата, която изпиват. Така че това, за което говориш, трябва да се случи възможно най-бързо. Съгласна съм. Повечето коментари са подкрепящи ни и аз не виждам други въпроси. Хората казват благодаря за полезния вебинар. Може би сега е момента да кажем, че могат да се регистрират за получаване на информация. Сега ще пусна една форма за регистрация и ще получат допълнителна информация заедно с линк към записа на този вебинар, наши, твои контакти, контакти на Зера, на Обществения център във Варна, за да могат да направят вече следващите стъпки към чашите за многократна употреба в техните детски градини. Благодаря ти, Сабина. Благодаря и аз. Надявам се повече родители, така по-уверени, че сме на прав път, че заедно сме и мислим еднакво и наистина сме мотивирани истински, а не само фасадно, от здравето на нашите деца днес и в дългосрочен план. И аз много благодаря на всички ви. Благодаря и до нови срещи. Ще продължаваме да ви казваме нови интересни неща. Благодаря. До скоро. До скоро. До скоро. Чао. Чао.